Уважаеми представители на медиите, както знаете, основен акцент в работата на служебния кабинет и особено Министерството на вътрешните работи е провеждането на честни избори, на избори, които да позволят да бъде правилно отчетен гласа на българските граждани, на избори, в които ние да не позволим порочни практики да опорочат изборните резултати. Започнахме действията по подготовка на МВР за провеждане на изборите още в първата седмица след встъпването си в длъжност. Свикахме национално съвещание малко след това, на което разпределихме задачите, констатирахме не до там добре свършена работа в някои сектори, в които засилихме интензитета на работата. Това беше основно работата по оперативна линия, работата с съответните информатори и другата оперативна работа, работата по използване на специални разузнавателни средства. Тази работа беше подценена, дори бих казал занемарена в някои от областните дирекции. Дадохме указания и следствие на тези указания интензитета на работата с криминалния контингент се засили изключително много. Главният секретар изнесе конкретни данни пред вас. Защо беше важно да работим с криминалния контингент? Защото няма специален контингент, който се занимава с престъпления, насочени срещу изборното законодателство. Едни и същи хора се занимават и с тези престъпления, и с престъпленията по незаконен трафик на мигранти, с престъпленията свързани с наркоразпространението, с контрабандата и така нататък. Обхващайки тези криминални групи и среди достатъчно рано, започвайки оперативна работа с тях, вярвам, че успяхме да обезпечим една значително занижена активност от тяхна страна по отношение на включването им в порочните практики и престъпни дейности, свързани с предстоящите избори на 2 октомври. Това, което наблюдаваме като тенденция, е, че сигналите на този етап са по-малко спрямо сигналите при предишните избори. Реагираме на всеки сигнал. В никакъв случай не правим разграничение от кого или срещу кого е подаден сигнала. Проверяваме ги еднакво интензивно, еднакво внимателно. Там, където има достатъчно данни, се пристъпва към съответни акции, към задържане, към образуване на досъдебни производства. И така ще бъде до момента, в който не само приключи изборния ден, до момента, в който приключат нашите операции, включително и по линия на специалните разузнавателни средства, включително и по линия на оперативната ни работа. Така че аз не очаквам нашата работа да приключи в 24 часа на 2 октомври. Вероятно следващите дни след 2 октомври ще има още акции, които ще завършат тогава към този момент. Очевидно доверието в МВР е нараснало, тъй като с така известна почуда установих, мисля, че беше вчера или завчера, постъпи сигнал от ГЕРБ за купуване на гласове от страна ДПС. Не очаквахме подобна реакция, естествено проверяваме и този сигнал. На някои места се правят внушенията, че едва ли не МВР с действията си засяга демокрацията, нищо подобно. Още стъпването си в длъжност обявих, че основен приоритет в работата на МВР ще бъде спазване на принципа на законност. Наложили сме това разбиране и правим точно това и работим в интерес на демокрацията, в интерес на българските граждани, а в никакъв случай не извършваме действия насочени към потискане или ограничаване възможността на определени кръгове български граждани да гласуват. Но това не означава, че ние няма да следим как се случват тези процеси. Това не означава, че ние няма да вземем незабавни мерки там, където има данни, че се подготвят или извършват престъпления. Използвам възможността още веднъж да призова българските граждани да се включат активно, да дадат свой глас. Това е още една превенция, която по всякакъв начин би намалила тежестта на повлияние от престъпни практики вод, ако остане такъв и доколкото остане такъв след положените от наша страна усилия. И има нови схеми, част от тях бяха споменати. Те са най-вече по линия на така наречения корпоративен вод, свързани с влияние върху лица, по отношение на които работодател, независимо дали този работодател е частно дружество или е публичен работодател, каквито са общините и други подобни структури. Много често тези хора, които осигуряват поминък на по-голям кръг хора, правят необходимото или правят опити да повлияят на начина, по който те ще гласуват. Няма особено рязка промяна в ситуацията от последните избори, които наблюдавахме.
Основните сигнали отново са насочени към същите политически партии, към които бяха насочени. Има сигнали обаче, които касаят действия и на други политически сили. И както казах, това, което ние правим, е с еднакво внимание и интензитет да обработваме едните и другите сигнали. Нашата задача е да бъдем обективни, нашата задача е да разкрием всеки, който се опитва да манипулира вота, независимо от коя политическа сила. За сигнала на ГЕРБ срещу ДПС какво можем да кажем, което не би попречило на работата по-натам? Добър ден от мен. Сигналът касае конкретно посочване на лице, което е от една политическа партия и подава информация, че се купуват гласове в една община за друга политическа партия. Едната е ГЕРБ, другата е ДПС. За първи път, поне в нашата практика, от последните 4 избора имаме такъв сигнал, по който в момента работим активно. Цената на един глас, какво сочат данните, по които и сигналите, които работите? Цената на един глас расте. В тези избори варира обикновено между 50 и 100 лева. Ако някъде греша или пропуска нещо, ще помоля и професионалното ръководство да се включи, но цената на един глас расте. Вероятно, тенденциите за намаляване на избирателната активност водят до повишаване цената на гласовете. И пак апелирам, моля ви и вие да го направите. Нека българските граждани излязат и гласуват. Достатъчно сме свършили, за да потиснем практиките по манипулиране на вота. С малко по-висока избирателна активност всеки похарчен лев от тези политически сили няма да доведе до никакъв или ще доведе до нищожен ефект.